Здравейте на всички! Днес ще ви покажа грижа за 3D пъзели, макети и ще ви давам съвети как да ги почиствате, как да ги държите и всичко останало. За целта днес ще ви покажа как да изчистите макети по два начина и как да ги държите в стаята, на подходяща светлина и как да не си ги повредите сами. До мен виждате макет на Empire State Building, който си е доста прашен. Това е цялата сграда. Виждате го. Може да го почистите по два начина, сега ще ви покажа. Може да го почистите с четка, ако имате трябва четка за рисуване, много добре върши работа, особено при по-детайлни макети. И може да използвате и мокри кръпчки, обаче мокрите кръпчки ги използвате за самата фасада, защото обикновено доста пак се събира, а за такива пространства, чакайте малко, за такива пространства като тези тераси, отстъпи на сградите, използвайте четката, за да не си повредите макета. Как става това? Взимате макета и сега ще ви покажа. И така виждате самия макет колко е як. И почистите просто пълно. Това тук също мога да почистите с мокри кърпи, но пълно тези тераси, тук неща не могат да бъдат почистени с мокри кърпи, защото има голям шанс вие да скъсате самия макет, защото все пак вземете 3D пъзелите са от картон и обикновено производителите не мислят за това как ще почистят макетите. Затова, просто когато има такава четка, внимателно минавате ето тези пространства, виждате, ето така. И тук също минавате и то реално се почиства. Сами виждате, беше прашно. Ето до другата страна и така целият макет. Също така може да махате някои части, например тази част горе, за да почистим ето този отстъп тук и тук пълно. Макета понякога се разглобява ето по този начин и вече може да почистите тук. Също така и върха може да го разглобите. Съветвам ви за това да го правите, ако знаете как изглежда самия макет. Сега ще ви обясня. Съветвам ви, ако знаете самата конструкция на макета, ако е ваше, разбира се, вие сте го разглобявали, разглобявайте си макетите, обаче го правете много внимателно, защото когато разглобявате един макет, може да го повредите отново и отново да стане някаква беля. Отново ще ви покажа моята колекция. Тук виждате Big Ben, тук виждате Тайпе 101, Empire State, който ви показах, Ню Йорк, виждате статуята на свободата и тук може да се видите вие. Това са мои проекти, те не са там долу през папията. Но обръщаме се, може да видите Белия дом и още много макети, които имам, но просто в момента не мога да ви ги покажа.